моето писмо, пак казвам, шеговито, беше насочено към политическия елит на Македония, а не към сръбския народ. Защото по време на последните половин година, когато ние водехме активно преговори с Македония, дали тя е готова да започне преговори за Европейския съюз, един от непочтенните номера, които ни въртяха от Скопие, беше зад гърба ни да ходят и да обясняват в Европа на нашите партньори в НАТО или в Европейския съюз, че всъщност България, пречейки на Македония да влезе в Европейския съюз, обслужва сръбските и руските интереси. Ето се видя кой какви интереси обслужва. И аз бях така, как да кажа, предизвикан да напиша това нещо, защото в Македония все още е забранено да изричаш думата българин. В Македония все още думата българин е мръсна дума. Вие чули ли сте министър-председателя на Македония, президент или някой от министрите да чества българския празник 3 март? Апропо, на 3 март 1878 година и Македония получава своята свобода. Макар и за кратко, защото Берлинският конгрес разделя онази държава, която беше създадена. Но това не се отбелязва.